Здравейте! Днес ще бъдем само ние двете, защото нашата приятелка Лора, нали, не може да участва. Поради семейни причини. И така, почваме. Днес темата е как момичетата не трябва да флиртуват с момчетата. И как момчетата не трябва да флиртуват с момичетата. Така, сега ще покажем някои неща, които флиртуват момичетата не трябва. Здравей, мазага! Здрасти! Здрасти! И сега как флиртуват момчетата? Както не трябва. Изобщо не трябва. Йо, здрасти, отиваме на среща и ти казвам, ще взема в 8 и не ми по какво ще кажеш. Ей, пич! Таво на кръчма и после вас да правим пип! И да, както знаете всички хора, във Фейсбук или по телефона се певат, обичам те, сърчица, целувки, муа и всякакви такива глупости. Но лице в лице, това не е същото. Да. Сега ще ви покажем сцена, която се е случвала на моя приятелка и някакво момче, дето са се запознали във Фейсбук и които не се познат, но са от един и същи град и са станали гаджета и са се срещнали. Здрасти! Здравей! Ти ли черпиш? Да. Не тръгвай. Тръгвам си. Омага! Здрасти. Ти ли си gloria.abc.bg? Омага! И това беше от нас. За днес. Селфи, sisters! Бум!